Jesse James was the lad who killed many a man. Приказката за днес се казва Малката русалка. На дъното на морето, в замък от корали и миди, живеел морския крал със своите 6 дъщери русалки. Всички те били големи красавици, ама най-хубава от тях била най-малка. Нейното най-голямо съкровище била мраморната статуя на млад мъж. Намерила я в потънал кораб и я била сложила в подводната си градина. Когато малката русалка навършила 16 години, и позволили да изплува на повърхността, за да види света на човеците. Като показала главата си над водата, тя видяла голям, осветен кораб. Хората на палубата танцували, а най-изящен сред тях бил принцът на тази страна. Той празнувал своя рожден ден. «Колко много прилича на статуята от моята градина», казала си русалката и веднага се влюбила в него. Късно през нощта, когато всички заспали, се извила страхотна буря. Огромни черни вълни подхвърляли кораба като играчка и не след дълго той потънал. Малката русалка се гмурнала да търси красивия принц. Тя подхванала момъка, като придържала главата му над водата. На зазоряване доплувала с него до брега и го изтеглила на пясъка. После се скрила зад една подводна скала, за да се увери, че той ще се оправи. Скоро до момъка приближила една девойка. Тя извикала за помощ и отнесли принца в голяма бяла сграда. Натъжена, русалката се върнала в двореца на баща си и разказала всичко на сестрите си. От този ден нататък тя често излизала на повърхността и скришено наблюдавала момъка, като все повече го обиквала. «Бабо», попитала веднъж тя, «как може една русалка да стане човек?» «Само, ако човек се влюби в нея толкова силно, че поиска да му стане жена», отвърнала баба й. Тогава обаче тя трябва да се откаже от красивата си опашка и чрез магия да получи вместо нея две грозни неща, които хората наричат крака. Като чула това, малката русалка веднага се отправила към магиосницата на подводното царство. «Искаш да смениш опашката си за крака, за да те обикне принцът?» и смяла се магиосницата. «Знай, че никога повече няма да можеш да бъдеш русалка. Ако той се ожени за друга, ти ще се превърнеш в морска пяна». «Съгласна съм», извикала малката русалка. «Добре, но в замяна ще ми дадеш своя глас». Малката русалка толкова обичала принца, че приела условието на магиосницата. Магиосницата отрязала езика й, дала й шишенце с магическа отваря и я отпратила. Преди да изгрее слънцето, русалката излязла на брега, до двореца и изпила отварата. Тогава сякаш огнен меч разлякал тялото и тя изпаднала в несвяст. Когато дошла на себе си, видяла принца наведен от нея. Той я попитал коя е, но тя само го погледнала с тъжните си теменужени очи. Момъкът я отвела на двореца си и я облякал в коприна. Въпреки, че всяка стъпка й причинявала режеща болка, русалката търпяла, защото била със своя любим. Всички били очаровани от красотата й. Принцът се привързал страшно към малката русалка. Ало и презум не му минавало да я направи кралица. Канал се да се ожени за дъщерята на съседния крал. Мислил, че тя е девойката, която го е намерила на брега. Вдигнали пишна сватба, същата вечер младоженците отплавали с кораб за кралството на принца. Когато всички заспали, малката русалка се облегнала на парапета и се загледала в морето. И ето, че се показали сред вълните нейните сестри с отрязани коси. «Дадохме ги на магиосницата срещу този нож», казали те. «Забий го в гърдите си. Щом кръвта му оплеска нозете ти, те ще се превърнат в риба опашка. Но побързай, направи го преди изгрев слънце». А малката русалка не можела да извърши това, защото много обичала принца. Тя хвърлила ножа в морето и мигом се превърнала в морска пяна.